Здравейте, приятели! Аз съм от лична призма Виктория. Не съм записвала видео отдавна, защото живота е динамичен, трябва да се живее. В момента съм на хубав хотел по Поморие Спа. Празнувам си рождения ден, защото съм заслужила всичко най-добро за себе си през тая година. След всички уроци, постижения и така нататък. Пожелавам на всеки да цени живота си, да е благодарен за това, което му се предлага и най-вече да оценява себе си подобаващо и да не е там, където не се чувства на място, от към финанси, от към емоции, от към време и внимание, което му се отделя. Прочетете на блога, има много интересни статии. Започнала съм писателски проекти. И общо взето ме чака динамична астрономическа година. Хайде, чао, чао!